Здравейте! Аз съм Асен Налбантов, вие гледате Бръснарницата. Днес на гости ми е един мой приятел, който обича приключенията. Певец, някой го наричат Малкия Баровец. Това е Сенто! Много благодаря за поканата, Налби. Много се радвам да се видиме. Да съм гост на вашето готино предаване. Освен, че си мой гост, ти си мой клиент и приятел. Така е, да. Винаги правим уникални визи, но нека да разкрием и някои неща пред моите приятели. Откъде идват прякорът и Сенто? Ами ти така хубаво ме представи, че аз, за те, които не знаят, аз съм по-малко известен с музиката си и още по-малко известен с YouTube канала си. Но те първо нашумяваш, така че... Ако някой не знае, правя песни, правя музика, когато се тръгнах да правя, всъщност, да издавам песните си, трябваше да измислиме артистичен псевдоним. И тогава с моя голям приятел и режисьор Кико, който ми снима първите клипове, да. Седнахме и трябваше да измислиме въпросния псевдоним. Исках да е нещо кратко, нещо общо да има с моето име. Аз казвам Станислав. Много малко хора знаят. Като казахме Станислав Михов, ти си син на Илян Михов Баровец. По-младите ще се чуят кой е са Илян Михов Баровец. Но това е Баровец, Баровец, чакай, Баровец съм, чакай, нали, аз мога го запея като Барбар съм, нали, Илян Михов Баровец, поздрави, наистина ти си син на Илян Михов, да. Той как прие, нали, ти си в различен стил, пееш, нали, изобщо не знам как е приел това нещо. В началото имаше един момент, който някои хора си помислиха, че е пиар, защото всъщност аз правя, нали, пак ще поясня, едва ли хората знаят, правя поп музика. Така е, да. И, нали, когато реагираха някои хора, че сина на бащата на поп-фолка прави поп музика, нали, им беше странно. Но в началото, когато му казах на баща ми, че ще правя песни, че искам да ги издавам, и той казва, супер, нали, каква ще е песента, аз му казах, ми поп-рап. Той така ме изгледа странно, тъпо. И вика, ма ти от тия дето ще се карат на хората, прави така, от тия дето ще се карат на хората. Дето ще псуват, дето, нали? Да. И аз му викам, не, и той много се разсърди, смисъл, доста се издразни, бяхме стигнали до един момент, в който се разминахме в фантастикото, чак не ме поздравяваш. А, стига, бе. Да, смисъл, баща ми е академичен музикант, има и преди, че много хора не знаят. Да. Нали, той в момента учител, мисля. Да, преподавател е по народно пеене, кларинет и саксофон. Но много хора не знаят и го свързват с тази песен всъщност. А той е завършил музикалната академия, бил е концертмайстор на гвардейския дух в оркестър, дирижирал е Пловдивската филхармония и всъщност е музикант. Значи ти си израснал в музикално семейство. Да, да, баща ми даде да завърша и въобще да уча музика, която имах желанието, защото аз съм икономист по образование, маркетинг, даже магистър, не просто бакалавър. И тогава той ми каза, ако искаш да занимаваш с музика, покрай мене има от кого да се научиш, може да ти помагам аз, всички мои колеги, и беше прав наистина, защото разбира се. В момента съм силен в две различни сфери. Ти имаш също доста фенове, доста ти се гледат клиповете. Десетина някъде има, мисля, че са толкова, като изключим нашите. Жесток, винаги с чувство за хумор. По принцип, моят баща е много голям фен на баща ти. Между другото, ще се радва някой път и той да е на нашия стол. Трябва да го доведем. Да. Също ще е верно. Той има много интересни истории, дето мога ви кажа. Има преди, че по него са стреляли, докато е пял и така. Стига, ми. Той Берно беше в тези години, когато и мутринските години бяха, 90-те години. Искам да ти кажа, че имаше случаи, в които сме били вкъщи и спират едни бусове. Там, какво пише? Виз 2, СИК 2, слизат и казват, Баровец, идвай! Баровец, да! Той къде да идва? Идвай, шефът те вика, ма кой е шеф, ма какво ще? Да. Беше страшно хубаво, че се опази от тия неща. И в крайна сметка обаче аз тръгнах в другата посока. И до момента, в който той не чу първата песен, той си мисля, че наистина ще пия глупости, ще се карам на хората и така нататък. Но след като чу, всъщност, първата ми песен, нищо ми няма. Да. Тогава вече си промени мисленето и се сдобрихме, така да се каже. Да. И така стигна до Сенто. Сенто трябваше да е свързано с моето име, да е нещо кратко, лесно. И така си мислих, когато напълня Арена Армеец, нали, като скандал, нали, да могат да викат нещо. И представи си как трябва да казват Станислав. И никой няма да го скандира. Да, и затова Сенто. Сенто. Много, много време, истина. И така се роди Сенто.
Да. Сенто, ти си бил и футболист, мисля, че доколкото знам, даже мисля, че с Тото от Скандал сте ритали заедно. Аз бях юноша на ЦСКА, 11 години играх до момента, в който не си щупи глезена. Но това бяха много хубави години, защото реално аз, за мен спорта беше казарма. Аз не съм бил в казармата, естествено, и ме научи на дисциплина. И сме се засичали по терените, даже до ден днешен на малки вратички. От време на време се случва да играем, да. Супер. Също искам да ми разкажеш, защото аз наскоро, ти отскоро вече почина да пускаш твой YouTube канал, много интересно, обикаляш на различни страни. Разкажи ми малко повече за това. Ами, имах идея да си направя мой канал и отново Кико Пепо, отдавна ме юркаше да си направя YouTube канал и казваше, добре, защо не си направиш канал? И аз наистина имах много голямо желание да имам канал, обаче не ме кефеше идеята просто да направя канал за що трябва, а да има някакъв смислен контент. И когато се замислих какъв да бъде, аз много обичам да пътувам и реших, че ще е много яко да направя travel vlog, защото такова нещо няма в България, или поне аз не съм намерил, или поне не на нивото, на което аз го правя. Безкромен, кога да правиш. И реших, че ще направя travel vlog. В началото идеята беше много скромна. Ще си снимам с айфона, ще направим някакви Wizz Air дестинации. А ти де-факто с айфона ли си снимал доста от кадрите? Не снимам въобще с айфона даже. Защото в последствие идеята се разрасна, намерих си съмишленици, партньори и направихме много яки дестинации. Всъщност той трябваше влога да започне, канала ми се казва Сенто Офишъл, и направихме дестинации Израел, Йордания, Дубай, Париж, Белгия, супер. Перу и сега предстоят Мексико, Коста Рика. Като трябваше да започне началото, пролетайде, да не е началото, а пролета на 2020, но както знаем, 2020 ни сервира този хубав COVID и като всичко останало и това се отложи. Така е. И реално преди месец започнах да пускам видеята, всяка седмица, в понеделник, ново видео. Що в понеделник, аз не знам. Ами ето, нашето предаване е всека събота, ще имаме гост. То моето беше в събота, сега разбрах, що съм го преместил за понеделник. За да има място за нашето. Да, да мога някой да го гледа. И готиното е, че реално аз съм го направил. Аз не съм фен на това да е научно популярно типа National Geographic. Тоест, като отидеш тук, 1542 година на баба ми фарчилото, мен такива неща не са интересни, според мен и на хората, или поне младата част от тези, които са в интернет, също не ни е интересна. И реално идеята е да е моето преживяване на тези дестинации. Искам ти кажа, че имаше някои неща вече, които ни се случиха, направо беше голям адвенчър, много голямо приключение, защото, например, в когато пътувахме от Израел към Йордания, те даже в момента епизодите точно излезнаха. Да. На границата на Израел, първо, ако някой не знае, 100% сте чували, в Израел всичко е много скъпо. Евреите наистина знаят как да те оттръскат джоба зверски. Стиле. Да. И излизаме ние от границата и те ни казват някаква такса 110 евро, за да напуснеш страната им, човек. 110 евро. И хубаво плащаш, обаче минаваме то границата между Израел и Йордания. Ти напускаш Израел, минаваш някаква никва земя с някаква автобусче и стигаш до границата с Йордания. И там ни посрещат някакви дебели чичковци и казват, ние сега няма ви дадем паспортите, вие нямате виза и аз. Казвам, добре, да ние ще вземем от тук виза, ми не може от тук виза да си вземем. И откъде може да си вземем тогава? Ами от друга граница. Къде е тази граница? Ами 300 км нагоре, ще отидете, вземете виза и после ще върнете ли ви. И ти си шах и мат, нали? Сещаш, че английския не им е най-добрия. Аз всичкото това го снимам. Аз не знам дали мога да си излъча още. Дали ти някой... си снимаш. Да, снимам си и знам, вика, в крайна случай ще го бърна. И аз така го пуснах и ще го бърна. Сега не знам, очаквам сигурно от Йордания да ми пратят някоя призовка или нещо подобно. Ле. Но тези ни върнаха човек. Слава Богу, намерихме някакви, един американец и един швед. И се запознахме с тях и всъщност 4 човека, защото аз пътувам с 2 човек, с мен е оператор. И ние четиримата и станахме байганю българина, байганю американеца и шведа. Се връщаме към Израел. Тя ни казват, връщайте се, то пари вече нямаш. Там еврейските, техните пари, не ги помня, шкели ли какви бяха. Връщаме се, уния пак е ми хубаво добре. А тя границата е на едно поле в нищото, едно единствено такси. Оня вика, елате сега да видиш ти.
скачваме се. Ние някаква цена, таксито беше примерно 600 лева, само таксито. Ааа, стига е. Да, хубавото е, че го разделихме на 3. На 3, ние сме 4, мама, ние го делим на 3, нали сещаш, защото сме настрани. Да. Особено ония американец беше много отворен. Той вика, хубаво, делиме го на 3, той се седна отпред, защото пък той е някакъв техница еврей по происход. Да. И знаеш, там еврит, говори с шофьора. И тръгваме, ние пътуваме нагоре, пътуваме, стигаме втората граница вече след няколко часа и уния, трябва да платите втори път такса изход от Израел. Втори път, човек! Втори път! И аз му казвам, пич, виж бележката, тя преди един час сме минали образно и сме платили, ми съжалявам, трябва да платите. Бам, втори път такса. Оттам плаща и виза. От визата ние вече сме много далеч. Ние пътуваме към Аман, столицата на Йордания. Ние сме вече първо на 300 км от нея, а бяхме на 30. Значи, ето на предишното ми предаване имах един приключенец от отбора на приключенците, обаче се оказа, че и ти си много голям приключенец. От отбора на певците. От отбора на певците, но обичаш много приключенията. Браво! Жестоко. Това обичаш да ти кажа, тогава не ми беше много готино. Защото в момента, като го гледаш на видео и сега като го разказвам, и тогава си го мислих, нали, една много готина история да го разкажеш. Обаче тогава аз наистина се чувствах като някакъв престъпник, имай предвид. Сякаш си някакъв имигрант или нещо подобно, защото те ти държат паспорта, не ти го връщат и така нататък. Знаеш ли за какво се сещам? Ти снимаш един клип в Дубай и трябваше аз да те направя от тука. Да. Спомняш ли си? И ти ми викаш, брат, научи ме как да си правя прическата, нали, за да си я направя в... Аз още имам 8-минутно видео за това. Да, верно, ние снимахме клипа, докато те постригвам, ти се снимаше, за да покаяме стъпка по стъпка как ти правя прическата. Да, историята е следната, направил съм нова песен, ще снимам клип и клип ще е в Дубай. И идвам при Науби и трябва да ме пострижи, обаче аз естествено няма как да си направя косата, прическата там и си нямам и на идея как ме прави той точно. И слагаме тук айфона и някакво 8-минутно видео, в което как правиме прическата. Ме учи, да, как си правя прическата. Смешното беше, че обаче понеже тая песен е един международен проект. Така да прозвучи по-мащабно. А чакай, тя излезна ли? Какво стана? Не, още не е излезнала. Още не е излезнала. Това тръгна да кажам, че това е смешното, че всъщност този международен проект беше и той за 2020 година, ама се отложи за тая, а сега се отложи за следващата. До година ще отложи и така нататък. Няма да излезе. Няма да излезе. Как е тръгнало, викаш? Да. Не, уж до година последно за световното по футбол ще тя да излезне, понеже там сме намесени с едни кубинци, с едни испанци, едни англичани. И всъщност идеята е, че ще се презаснеме всичко и тези кадри от Дубай няма да ги види никой. Така че, колкото и хубаво да си направя прическата и да си ми обяснил. А това ще е да ти кажа, че то е важното как си постриган, нали? Тя прическата ще стои. Постриган ли си готино, винаги ще ти стои прическата. Всеки път ми го кажеш, аз като се направя, съм като изплюта, ти като ме направиш, съм по-добре. Как ме правиш, бе, брат, то не ми стои така вкъщи. Явно ще правим и такива онлайн обучения. Звънкаш ми по камера. Да, на FaceTime. На FaceTime и директно. То да ставаш, така ще стане с видеото. Добре, започнахме, нали, да говорим, че си бил футболист. Разкажи малко повече. Спортуваш ли сега още? Игра футбол с приятели, но ако намирам време, всъщност как се занимавам с YouTube, нямам време да ходя на фитнес. Не знам защо така, може би тук повечето хора ще кажат. Стия, че и аз сега започнах, дали ще имам и аз време. Майкато гледам, никакъв. Край забравям. Ти си такъв сериозен екип зад гърба си, ще имаш време. Много добри, много добри. Ние аматьорите сами си мъкнеме торбите. Искам да благодаря на Da Studio, защото наистина са много силни, много сериозни. Да благодарим на Da. Да. Така трябва. Окей, брадата, скъсяваме я, махаме я. Да, късичко. Късичко. Както винаги. Сега ще завърша леко с бръснача, да, но там вече искам с реакциите да си по-внимателен. Абе, доста клипове си снимал. Мислиш си, че си досаден като снимаш клипове? Как реагираш, примерно? Ами аз не мога да следя, защото те наистина са много всичките 4 клипа.
Но сещам за един, що се смееш, защото Пепо е зад камерата. По принцип съм досаден най-вероятно, аз съм много педантичен. Ако сте гледали този филм Монк, аз съм Монк в живота. Един от тук присъстващите вече го знае. Сега се усмихва, но 100% ме е псувал най-малко пъти. И тая много педантичност, това е малко и дарба и проклятие. От една страна изпипваш много нещата и е положително и хубаво, но от друга страна ти пречи някога, защото може би малко се вглъбяваш в някои неща. Но обичам да изпипвам нещата, важното е, че в крайна сметка стана готин клип. Да, да, много яки клипове са направени, супер е. Сенто, ние сме почти на финала, така както обичаш изчистената визия. Нали? Много си го оставяме дърти лук, не е много араб стайл. Точно така, няма арабския стил, не си очертан така, просто си изчистен, намалена доста брадата. Искам да ти благодаря. Ясно, благодаря. За мен беше много яко. Голяма чест, че си тук. Изобщо аз те познавам и като мой клиент, приятел. И днес си ми наистина много готин и свеж гост. Освен следващия път аз да ви поканя в Мексико всички заедно да се пострижем там, що не? Ма това ще бъде яко. Ще го гледаме и твой епизод. Благодаря ти, че беше наш гост. За мен беше удоволствие. Последвайте Сенто в YouTube и в Instagram. А кой ще бъде следващия път, ще разберете, а вие се абонирайте за Da Studios и гледайте следващите епизоди.